Тази година различното в форума на първо място е 4 дни, до сега винаги беше по 2. Този път решихме да удължим с един ден, за да можем да предложим повече на своите участници. Какви са програмите по дни? Какво мина? Първият ден имахме двама лектори. Също така имаше представяне на компаниите. Вторият ден, т.е. вчера, решаваха казуси студентите, които се записаха. Днес също имаме различни лектори и ще презентираха техните решения. И накрая всяка компания ще излъчи отбор победител. В момента имаме към 110 участници в залата, като бройката на кандидатствалите беше 120. Имаме наистина участници от всички курсове, от първи до магистър, може би дори няколко докторанта, като предимно са от икономически и технически университет. А някой от по-важните лектори да ни споменеш? Един от лекторите е Божидар Йорданов. Той е току-що завършил икономически университет. В момента е community manager в Interact Edge. Той ще ни разкаже малко за неговата лична история, как се е издигнал, какво трябва да направи всеки един студент, за да може да има подходящо бъдеще. В петък един от нашите лектори беше Марк Магдакарт. Той е основателят на English Academy. Идва от Англия, като при това е работил на стоковата борса там. Но неговата страст е било пътешествието и така той накрая се озва в България. В момента има една от школите за английски, която се развива най-бързо в нашия град. Добре, този форум е направен специално за студентите. Какви са всъщност главните ползи за тях? Ползите са, че тук студентите наистина могат да се запознаят с бизнеса, запознават се с реални хора, с реални представители и прекарват с тях 3 дни, което не навсякъде може да бъде предложено. Също така те разучават за фирмата, какви стажове предлага, какво могат да получат. Освен това, тази година се постарахме наградите, които накрая ще им бъдат осигурени от самите фирми, да са или интервю за работа, или стажантска програма. Днес е последният ден от форума. Оценявате ли тази година него като успешен? Да, смятам, че е много успешен, тъй като дадохме възможност на участниците да мислят повече по казусите и всяка фирма отчита това като полза, тъй като те смятат да имплементират част от най-добрите идеи. Смятаме да продължим следващите години, като ние организираме и още един форум, Youth to Business, той се провежда всяка есен, така че всяка година имаме два форума, Бизнес в действие в началото на годината през пролетта и Youth to Business на есен.